Чевгоджи, господин Дялков, господин Илия Илиев и господин Йордан Йочев Гъмзата. И я измислихме в... Моля? Професор Илиев. Моля? Професор Илиев. Извинете. Казахте господин. Извинете ме. Професор Илиев. Измислихме преди много години имахме едно място за репетиция, което беше в Младост. Да, така наречената Кочината. Конюшна. Конюшна, да. А Кочината беше в блока на Евгений Димитров. Точно така. Да, ние с Конюшната, разбира се, това от нашите... Кодови наименования. Кодови наименования заради нашия селски происход. Но точно и така любовта ни към животните. И измислихме тази песен там. Тя беше много интересна. Ситуацията, около която измислихме... И сега да не ми разказвам такива неща, защото се разплача. Затова... Още нещо да кажа. Имахме и кокошкарник, тогава там репетираше тогавашния ни балет. Ако си спомниш отстрани на... Я, че ти си по-запознат с тогавашния ни балет. Понеже аз не бях, така да се каже, по-близо до него, така не съм изследвал по... Да не стане хасковското земетресение. Георги, не мога да ме фанеш в лъжа никога. Ничето няма за какво. Абе, Борисе, смешно ли ти е, бе? Къде и ти, барабар, Петко с мъжете? Не говори. Не говори. Не. Така, сега ще ви изпеем тази песен. Абсолютно ненужни подигравки, шеги и закачки с моята персона. Както е казал великият Митко Манафов, дайте да пеем. Детския марш. Много печена, знаеш ги езиците. Френската гимназия, вижи ти сестриците. Айде научи ме, защото брат с зойките чакат седи Божите, чакат да ги бройкаме. Френската гимназия, Господ нея пазия, с нея не знае нощта, сестреса. Френската гимназия, Господ нея пазия, с нея не знае нощта, сестреса. Затвори тетрадките, затвори букварите. Нека двамата с теб друго да отваряме. Що ми трябва Франция, тук са французойките. Всичко е с гаранция, чакай